Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ще гледате мини-играта Битка с коли. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Турбо и Готика срещу мене, монстър и крадеца. О, тая карта ми изглежда яка. Тук имаме ракети. Кой ще бъде първата жертва? Ами съжалявам, да, прав си, ти си! Хора, помогнете ми, Турбо има ракети! Няма, няма! Ще те оставим да изгниеш! Убий го, Турбо, убий го! Чакай, бе, аз съм от тебе! Е, нищо, какво като? О, това е мое, това е мое, това е мое! О, старе! Добре, имам ракета. Готик, виждаш ли тази жълта талента? Мини през нея ще получиш бут. Да, да, ще получиш. Пропуснах те, гад! Танк! Танк! Не, кой го взе? Стрели ги, бе. Готи, стрели ги, бе. Не. Ух. Помниш ли? Не помня. Помниш ли доброто старо време? Вече съм просто кола. Как ме обърна? О, ракети. Кой е това? Кой е това? Тежко! Кааа! Те му взе ракетите! Ела тука, Турбо! Ела тука! Чакай! Отиваме за Готика! Къде? Ела тука, моето момче! Не! Това е мое! Наааа! Пропуснах! Не! Горе, ще загубиме! Знам! Мотор! Добре, няма проблеми, всичко е точно. Добре, пазете се. Опитвам се. Турбо ли е с мотора? Човек, колата ми се пъкна и... Кво стана, бе? Ракети! Ракети! Не умирайте! Моля ви се, не умирайте! Кой умря? Монстъра! Имам един кил. Крадец, ти си безполезен! Мотор! Мотор! Пърсо! Искам го! Мое! Мое! Мотора за никога се е бал! Ева така, Готио! Мой си! Гадина малка! Я да видиме Чичо Турбо какво прави. Отивам. Така, мъртъв е! Идвам пак за Готика. Няма да бягаш! Изтече ми! Пърсе мотор! Взе го! Чай, ще взема ракетите. Добре, няма проблем, е. Ааа, опитах се да го оцеля, ама не стана. Не пипай, мой са ракетите, мой са, остави ми малко да стрелям с него. Танк! Тям за танка. Мое! Мула, няма да вземаш никакъв танк ти. Не! Не, Готио, ще те убия! Товар, той ще го вземе. Взехте го, yes. Ооо, тежко, още един танк. Кой ще умре? Я да видим. Готио! Турбо! Това ти ли си? Танк! Чакай! Взимай го! Не! Удри! Елате ми! Давай, Темо! Къде ще се криете ви, а? Давай, за ракетите! Чакай! Така! Мъртъв Готио! Турбо избяга от другата страна! Чакай, ще... Ааа, изтече ми! Шадоле! Няма! Играхме с тебе! Разделихме се! Ракети! Мои са! Крадец, не дей! Умри! Айде, излетя извън картата. Готио, къде отиваш, а? Мотор! Взе го, ти имаш нещо друго! Ела тука, ела! Йес! Айде, спечелихме! Не! Вземи ракетите пред очите! Гадина! Не! Мале, колата ми отново ще бъде помощ! Помощ! Що за бък е това, бе? Управете си го! Ела тука, бе, Турбо! Добре! Оба. Кой му цели? Монстър е, трябва да целиш другите, не мен!
просто натискам по-бързо. О, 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 о. Аз съм за танка. Ела тука, ела тука. Така. А, обърнаха ни посоката. Човек, не мога да стрелям като инвалид съм. Човек, ужас. Не мога да карам. Изтече ми танка. Ей, вие сте отвратителни. Къде си имай бомбата, къде бомбата, лоб? Ракетите. Чакай, сега ще го убия. Чакай, какво прави това тука? Ооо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 о. Какви ракетки, човек? Аз ракетки съм чувал само легенди от прадедите ми за тях. Ела тука, ела! Бързо! Къде си ходиш, а? А? Как? Как? Не! Човек, той премина между ракетите! Късметлия! Бутнете го на земята! Приключвате! Айде! Турбо замина! Ох, кой яде солети? Ммм. Вкусна крака. Мотор! Охо, готика там умира, готика умира там. Той се заклещи в стената като мен! Ти бързите. А от какво умрях аз? Това не е ли бомба? Това пръжа, че ти го пуснава се. И затова минава. Бомбата му бих, нали? Да. Ако ни си двамата с бомбата, аз мисля, че е навъсил бомбата човек и затова си мина. Право, монстър е много силен. It's my motor. Мотор! Мое! Yes! Ела. Няма да живееш дълго. Запуши си. Айде, оставете ми едни ракети. Айде, рип готио. Чайте, аз съм убих без искам. Не, монстър, моля те! Не, нищо не съм играл. Не! Бърнаха по движението. Чакай. Тътния момент. Кой ще се справи по-добре? Не, крадец! Аз съм! Чакай, умри! Изкарам. Не мога, убих го! Опаля! Втори танк. Няма да го вземеш. Дали? Опитах се да го стрелна точно в последния момент, обаче не успях. Падни! Да. Стой! Нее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 ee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 
кажеш. Абе, монстра кава! Човек, ако... Ако видиш това, как изглеждаше на моя екран... Ракети! Зад мен! Моля те, бързо. Махай се, момчета. Така. Взех ги. Помощ, турбо, вземе ракетите. Турбо. Внимай, защото само още 3 кила трябва да им направим, е. Не, кво? Как бе? 3 убийства им остават, хора. Обръщаме ги, давайте. Можем. Танка, браво се. Удри. Аз само... Ще кампа на ракетите. Йес! През стената! През толкова много през стената. Така. План е да се крием. Не, готио, не! Чакай, той има нещо друго, не може да ги взе... Взе ги. Не! О, как да цели? Защо е толкова лак да се... Не, крадло, не те е срам! Един! Моля ви се, не умирайте! Стой, ма. Човек не може да тръгне. Монстре, ти... Чуваш ли ме какво ти говоря? Ела тука, турбо! Ела, турбовото! Ще те увия хубаво, аз теб! А така, кво? Как? Стига, бе! Защото аз те ударих в твоята линия за това. Ама, аз избягах настрани, не си ме пластал в моята линия, човек! Това тук е мое! Разбра ли, турбо? Готио? Не, обърна ми мишката! Гадина! Не мога! Човек! Котик! Умри! Не, бе, крадец, писа ми да ми отиваш за нещата, ще убия! Искам нещо хубаво! Крадец, не! Да не си посмял! Крадец! А танк ли? Да. Добре. Чакай, обърнаха ни пак движението. Виж го като има!
скалите! Къде си, готио? Турбо, ела тука турбовото. Браво. Чудесен си. Ела тука! Какво бързо обърна вече? Айде, още 4 убийства. О, яс, беби, яс, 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 ще те смачкам! Човек, погледнах на заре. Погледнах на заре, какво да видя? Турбо! Турбо! Бързо, обърни му контролите. Ей, ще ратуцеля във въздуха за малко. Очаквам, очакваме фейл. Опа! Оставете, оставете! Не ги бийте! Не ги бийте! Има ракети! Аз ще приключа играта! Няма не, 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 не. Бяга от него, бяга от него! Той е там в центъра! Той няма да оцеля, че той е притеснен сега. Така ли? Идвам за тебе! Не! Иска да сигурно да... Той е па сам се фърли, не те е срам! Гонят от половин час и той се фърли сам! Браво, Турбо, браво! Днес отборът ми разполагаше с един човек повече и това може би леко ни улесни с победата. Но следващият път ви очаква нещо грандиозно. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!